За смъртта на работниците ще отговарят собственикът на завода Валери Митков, инспекторът по безопасност на труда Палма Иванова, тогавашният началник на служба КОС Божидар Василев и Ивелина Бахчеванова, бив служител на Икономическото министерство. Последните двама са обвинени в престъпление по службата, тъй като не са изпълнили задълженията си. Палма Иванова и Валери Митков са подсъдими за причиняване на смърт при професионална непредпазливост. Събрани са доказателства и за извършено от Митков документално престъпление. Според обвинителният акт, Палма Иванова и Валери Митков са причинили и средни телесни повреди на още двама служители в завода. При разследването на инцидента са проведени редица огледи и следствени експерименти. Разпитани са и повече от 50 свидетели. Предстои окръжен съд Видин да насрочи разглеждането на делото. Към момента собственикът на завод Миджури на свобода срещу 20 000 лева гаранция, а останалите трима са с мерки за неотклонение подписка.